Емиролио ЕАД получи 1 милион 335 422 лева по оперативната програма Развитие на конкурентоспособността на българската икономика. Фирмата произвежда вълнени и вълнен тип прежди, платове и трикотаж. Ръководството си постави за цел да модернизира производствения процес и увеличи производителността. За постигане на целта, в рамките на проекта по процедура технологична модернизация в големи предприятия, дружеството закупи и въведе в експлоатация високотехнологични машини и специализиран софтуер. В допълнение, за да се подобри качеството на продукцията, беше въведена система за мониторинг и планиране на производството, която осигурява възможност за дистанционен контрол на производствените процеси. Благодарение на модернизацията на производствения процес, Емиролио ЕАД въведе нова фамилия прежди, съкрати разходите си за производство на платовете и плетивата с 2%, увеличи производствения капацитет на плетивата и платовете с 2%, увеличи броя на клиентите на международните пазари и увеличи приходите от износ. Подобряването на тези индикатори се отрази директно върху производството и имиджа на фирмата. Новото оборудване постигна осезаем ефект на намаляване на енергийното потребление в предприятието. С закупеното оборудване и въведената система за мониторинг и планиране на производството се повиши конкурентоспособността на дружеството и неговите продукти се налагат все по-убедително на пазарите, изискващи високо качество и кратки срокове на изпълнение. Преди 3 години, когато станах началник цех на камгарна предашница, тук работиха около 184 човека, а в момента вече бройка достига 253. Внедряваме нови машини за ефектни прежди, където ще бъдат назначени още работници и допълнително бройката им ще стане доста по-голяма. Като условия на труд всичко е добре, хората са доволни и да се надяваме да се задържим на пазара и да се разширява нашето производство.